На територията на село Чокманово, община Смолян, основната култура, която се отглежда, са картофи. Тук традиционно получават много добра продукция. Причината е, че в производството стопаните са приложили еднократно суперабсорбента Тераует в доза 2 кг на декар. Вече внесен в почвата, неговият ефект е с продължителност от 7 до 10 години. Намираме се на територията на село Чокманово, Смолянска община, където за първи път преди 3 години заложихме опита с препарата Тераует за влагозадържане. В продължение на 3 години отчетахме достоинството на този препарат, който регулира водния режим както на растенията, така и на почвата, но при него се появи един много интересен страничен ефект, който страничен ефект го забелязах още на втората година. Тук на местото, на което се намираме, имаше изключително висока плътност на телен червей, който е един изключителен бич за производството на картофи. С обожданията си той намаля покупателната способност и разваля качеството на картофите. Оказа се, че в продължение на 3 години препаратът Тераует по някакъв начин е дал този страничен ефект и плътността на теления червей е намаляла просто до граници, които той почти не се забелязват обожданията по картофите. Ето това е повърхността на картофите. Искам да отбележа, че сорта е Аринда, което значи, че това е един от меките сортове картофи, нежен сорт, много бързо, много добре се обожда от теления червей. Той предпочита именно тези меките сортове, като Аринда, Конкорде, и причинява големи икономически вреди на самите производители. Григор Паунов твърди, че борбата с теления червей е изключително трудна и се води с препарати, които са първа категория и с дълъг карантинен период. Освен това са изключително скъпи и трябва да се използват всяка година. Какво е решението? Тераует е екологично чист препарат, а всички ние трябва да се стремим да получаваме екологически чиста продукция. Според Григор Паунов, с прилагането на Тераует е получен двоен икономически ефект при отглеждането на картофите. На първо място е подсигурена необходимата влага на растенията. Второ, популацията на теления червей е намаляла драстично. Това е спомогнало за получаването на високи добиви и продукция с отличен търговски вид, което гарантира бърза реализация на пазара.